силна е, вечна и непроменима е, единствена и несравнима е. Мила е, любовта на Бога силна е, вечна и непроменима е, единствена и несравнима е. Живях, Исус, далеч от Тебе, търсих радост в света. Дълбоко в мене аз разбрах, в сърцето имах празнота. Ела сега, падни пред Него, кажи му всичко от сърце. Не бой се, ще те разбере, той обича от сърце. Мила е, любовта на Бога силна е, вечна и непроменима е, единствена и несравнима е. Мила е, любовта на Бога силна е, вечна и непроменима е, единствена и несравнима е. Силна е, вечна и непроменима е, единствена и несравнима е. Мила е, любовта на Бога силна е, вечна и непроменима е, единствена и несравнима е. Винаги, винаги, винаги Господа Христа, винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скачам силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала, винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала, винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога. Абе, миналата седмица
Децата да стават насам, да сядат големи. На вас ще има отделна маса. Елате на всяка маса. Той се роди малкото градче Витлен, за да бъде изкупител за нашите души. О, детенце, чак до кръста, кой не намери той, страдания и мъки, животът му премина, за да ни спаси.
Защото не е възможно кръв от юнци да отмахва греховете. И затова Христос като влиза в светен каза: жертва и принос не се поискат, но приготвя си ни тяло. С изгаряне и приноса за греха ти са угодни. Тогава рекох: ето, дойдох. В книгата на свитъка е писано за мене да изпълня твоята воля. О, Защото времето не чака. Вземи 1000 лева и върни точно толкова. Получи първия си кредит на Кредирект БГ. Ако жената чака предложение, а за колата трябват нови гуми, вземи от нас готовото решение. Без лихва получаваш до заплата свежи суми. Получи одобрение до минути. Изцяло онлайн. Бързо, дискретно и сигурно. Кредирект. Пари по всяко време.
Poco. Poco. Той подред се кара и това е. Мари, не взима пищи. Аме, да, каква е лимоната? Ами ма сервираш, аз си лаки ти ма това. Далака бабаки да Нагоре към небето започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Винаги ще пее хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги и никога аз няма да спра. Винаги ще пея хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя. И никога аз няма да спра. Да те хваля, но ще разказвам на всички за твоите дела. Че Исус е моята крепост и моята сила. Късъм от нея стоя. Алелуя, аз няма да спра да те хваля, но ще разказвам на всички за твоите дела. Че Исус е моята крепост и моята сила, и дори да съм
в трудност твърдо в нея стоя. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Ей, днес с мене и радвай се в Бога, че в радостта е нашата сила. Крепости падат, що ние запеем с теб. За това ще пея и никога няма да спра. Крепости падат, що ние запеем с теб. За това ще пея и никога няма да спра. Пей днес с мене и радвай се в Бога, че в радостта е нашата сила. Крепости падат, що ние запеем с теб. Ние запеем с теб, за това ще пея и никога няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. Давай заедно! Сила, ударна ни сила, сила от Мари. Сила, ударна ни сила, сила от Мари. Тери любов си дела от Мари. Мари ключи Slavi nas, porušu Joana, Eli na morka basta, to благодарimo. Буди капит Исусе, си нам народен, само Те ги
Salamanga Espirina Agana Megilama Salamanga Espirina Agana Megilama Salamanga Espirina Chungelika gibi yavet ke tu Бог да те благослови! Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Благодарим на Господа, че имаме такава прекрасна сестра между нас. Бог да я благослови изобилно, да я разшири пределите, да отвори очите. Вярваме в Христос, че Бог ще направи чудеса с нея. Да, Бог няма вълшебна пръчка, знаем го, но ние вярваме в Христос, че Бог ще направи чудо с нея. Да благодарим, че тя от малка беше в храма на Господа и служи с нас, с дух и истина. Благодарим на Господа и участваме в нейната година, която навършва 18. Нека се молим с душа и дух, която Бог казва: търсете ме и ще ме намерите. Където казва Господ: чукай, ще се отвори, търси, ще намериш. Наистина без Бог сме за никъде. Най-много да благодарим на нашите братя и на нашия брат, и на нашата сестра, на Господа, и те влязаха в храма му и издигат Неговото име, защото вън света не ни дава живот, а не дава смърт и проблеми. В Христос, нека се радваме в Христос този ден за нашата сестра Митка, защото нейното желание беше да прекарва време с Христос. Ето денят и което ще прекарва днеска с Христос деня си. Защото Господ на силите казва: където са двама, трима, и аз съм там между вас. Нека да го търсим днеска, да чувстваме и помазанието му, присъствието му. Вярвайте, че Христос умря за всички нас. Нека в молитва сме.
си затворим очите. О, алелуя, Господи на силите! Ние ти благодарим за този прекрасен ден, Татко. Да, Татко Небесен, ние ти благодарим за нашата сестра Митка, Господи. О, святи душе, моля те, Татко, тя да те следва винаги, Господи. Да не се отклонява от пътя ти, Татко. Ти си избрал, Господи, тя е Твоето чадо, Господи. Моля те, Ишуа, ти си силен Бог, Господи. Ти си Алфа и Омега, Татко. Ти си първия и последния, Господи, на силите. Ти дади себе си заради нас, грешните, Боже мой. И те моля, Господи, този след обед, Татко, да благословиш нашата сестра Митка, Господи. И предлагаме Твоята свята кръв върху нея, Господи. Моля те, Боже, ръката ти не си скъсила да изцеляваш, Боже. Ухото ти не е заглушало да не чуваш, Тати. Моля те, Боже, прослави се в живота и, Татко. Докосни и главата от глава до пети, Боже мой. Отвори очите й, Господи. Отвори тя да види Твоите чудеса, Боже мой. Отвори да види небето и земята, Господи. Защото Ти, Господи, когато беше на земята, Боже, куцо прихождаха, Татко, слепи проглеждаха, Господи, мъртви бе възкресени в Твое име, Господи. Моля те, Ишуа, за нея, Татко. Нека бъде Твоята воля, Господи, както на небето, така и на земята, Боже мой. Моля те, Отче святи, докосни семейството им, Боже мой. Сете с Теб да върват, Господи. Пази ги от зли, Господи, очи, Татко, от чудесно, от блудство, Татко. Пази сърцата им, Боже, най-важно, Господи. Моля те, Ишуа, за нашата сестра, Боже. Нейната мечта е, Господи, тя сама да дойде на храма Ти, Господи. Спънни мечтата й, Боже мой. Знам, че не чуваш, Татко. Знам, че Те има, Господи. Моля те, Исусе Христе, прослави се върху Митка, Господи, върху страни, Татко. Моля те за бараките, Господи, тук на това място, които са, Татко. Докосни всяко едно сърце по-отделно, Господи, които не са вярващи, Боже. Нека да повярват в славното име на Христос, Боже мой. Нека да има покаяни хора, Господи. Да Те търсят, Господи, да жадуват за Тебе, Татко. Да има спасение на бараките, Господи. Дай примера чрез нас, Исусе Христе. И те да се спасят, Боже мой. Господи, ада не е за хората, а за демоните, Татко. Ние искаме в рая да живеем, Исусе Христе. Моля те, Ишуа. Моля те, Тати. Благослови всеки един брат, всяка една сестра тук на Това място, Боже мой. Нека с духът Ти, Господи, да бъдем изцелени, Татко. Не допускай Сатана да ни изкушава, Боже мой. Изпрати Твоите ангели, хероини тази вечер тук на Това място, Боже. Да ни опазят, Господи. Да изкарваме служението, Господи, както трябва, Боже мой. Да няма проблеми, Боже мой. Нека да се радваме вътре в Теб, Боже мой. Благослови тази храна, която е на масата, Боже мой, да е гонна за телата ни, Господи. Моля те, Боже мой, бъди с нас, Боже. Не ни забравяй, Господи. Благодаря Ти, Ишуа. В името на Исус Христос смеехме и просихме, Боже мой. Алелуя. Амин, Боже мой.
Айде, нека заедно се радваме за Господа! Радвайте се, Господа! Заедно да се радваме! Радвайте се! Заедно! Hallelujah.
каква плачля, Те Фейсбук чака. Не забити. Az csak itt Ibrahim. Къде е препратите си, бе? Ще повторим работи, будеш към врати, чувам аз гласа ти, не бой се, само вярвай ти, ще повторим работи. Ти си моя Христе, ти си моята сила, стоя пред теб. Стоя пред теб на колене, душата си излива, с любов прощаш ми и ни наставляваш, твоите думи вечни са, те живот ми даваш, с любов прощаш ми и ни наставляваш, твоите думи вечни са, те живот ни даваш. Ти си моя Христе, ти си моята сила, стоя пред теб на колене, душата си излива. Ти си моя
Благодаря ти за всички твои страдания, които
Svetlo
самотен прах в този свят и отчаян. Но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисълът на живота ми. Самотен бях в този свят и отчаян. Но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисълът на живота ми. Царю мой, без теб не мога да живея. Не мога! На тази грешна земя. Царю мой, без теб не мога да живея. Не мога! На тази грешна земя.
Да кажем малко. Аз погрешно разбрах, че в 5:15 ще завърши, то пък било без 5 без 15. Затова малко закачаме. Извиняваме се, нали, за това, което. Но ние пак ще се помолим, ще поставяме нашата сестра. Нали,
целта е да бъде днес. Ние днеска ставаме, нали, съучастници на радостта и също така, нали, участвам в нейната радост. Споменаваме този ден, че тя преди 18 години е родена и ние благодарим на Бога, че тя е наистина Божият дар, дар от Господа. Ние сме благодарни за нея, че съществува, че я познаваме и най-вече тя наистина примерна. Въпреки всичко, тя е примерна, винаги хвали Господа, винаги търсейки лицето на Господа, винаги прибъдвайки в Господа. И това е голям пример днес за нас, за християните, че ние можем да прибъдвам в Господа и по този начин, когато празнуваме, нали, рождени дни спрямо или нещо свързано с това, че ние можем да направим днес, да празнуваме рождените си дни духовно. Да хвалим Господа, ние затова се радваме, че тя е създанието, нали, на Господа. Тя е създадена по Божият образ и подобие. И ние затова днес отново хвалим Господа, отново споменаваме денът, който беше тя родена и тя вече навършва пълнолетието си, на 18 става. И аз искам да я благословя с Псалм 20, 4 и 5 стих, така казва: да те даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. Амин. Амин. В спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Бог ще издигнем знамена. Господ да изпълни всички твои прошения. Амин. Сестра Митка, ние днес ти казваме, че всичко да бъде според твоето желание на сърцето ти.